Чакай сега, тук искам да спра някъде, дето няма мога. Тук е забранено ли? Не, то тук нагоре е забранено. Тук не виждам причината, когато. Тук е спирка, мисля. Има, нали? За любимец. От Хасково за любимец. Знаеш какво ще направя? Ще я вкара мене и там в тъй нареченото локално. Горе, не може да обърнеш? Къде? То не е еднопосочно. Защото ме забравя на престой паркирането и... Ето, лица ще кача нагоре. Ето е, може да се съкачва, ама... Е, като тия дец спряха сега зад той, бе. Искам да си взема кафе, го изпия спокойно, не да дойдат сега някакви полицаи. Да се правят на интересни. Ще я прете и дойде тук. Не, аз друго ще правя. Аз разбрах, знам къде може. Ме. Идеята е да се обърнем и ти разбираш. Ага. Там викаш претопела. Чакай да видим, поставя в телефона 5-6 минутки. 10.